Его и втория филм. Миризмата на море е неповторима. Там има още частен плаж. Къде? Далече. Руските баби още седат на плажа. Теменушки не са шашки. Нищо не е станало. Тук сега вечер би и това и на сутринта го връщат. Его морето. Тук точно върха и прави вълнички. Тия пак са на нашите апартаменти тук. Ето я! Внимавай да не ти грабни айфония. Що там е по-интересно. Това всичкото е частен плаж. Хубава снимка, да? Ще им да седнем там малко, Нататък обзор. Там е границата на това. На плажа. Ще ни би, майки, тя се такава сеща. Ма нали там горе може да се измин крака? Да, бе, ще ги измин. Хората са мислили. Умно, да? Но виж тук са по-големи. Да. То вечер е така. Ето ги, тия пак са на нашия плаж. Не, това са на някакъв друг плаж. Виж откъде слизат там. Да. Ама пак са частни, така че не са на някой такова. Хотел нещо. Това сега да се Не, то малко не е къла. Ама... Ето ви. Там има някакъв... Може би лови риба. Ай, ще отидем до камъните и не. Красиво е. Сутрин, като... Това е тате водорасли. Его там нашето. Дето спим и нашия такова. Теменушка се разтанцува. Айш горе какви са гранити
И земята и всичките пластове се виждат тата археологически. Еми, свърлила го морето от некъде. Бамбук, не знам. Деш, каква вълна гледа. Айде, пак станаха 5 минути и нещо. Ще ви оставаме на мира.